Изобщо. Никой не е спал и в 8 часа в момента сме по телевизията. И трябва да бяхме решили. Това е предизвикателство. Какво предизвикателство? Ама не ли? Добре, чакайте се предизвикателно. Толкова и най-добрите толкова се могат, колкото го будкат. Ето го. Ето го. Аз съм се наспал. Ето, пръстите ти върват и да не спиша. Тук гласните струни както. Не хили, благодаря.